Жорката. Вау или ву! Няма как да не ти бъде забавно и весело с такава готина компания. Просто се напасвахме като някакъв пъзел. Разбойщите в манастира. Това беше място, което беше най-красиво, най-смирен се чувствах заедно с природата. Надето влезе в интересна пещера. Сред всичките животински останки. И изведнъж изкача една голяма, изцяло запазена, дълга човешка кост. Карането на моторница покрай Сосопол беше страхотен кеф, знайки, че около самия остров има и доста подводни камъни. Влизането по тези дупки навътре в скалата, отгоре огряват едни лъчи през дупките и пробиват във водата и виждаш дъното на 3-4 метра надолу и колко е бистра и чиста водата. Ти си иска да скочиш от каяка и да плуваш. Стигнахме до една скала, която се намираше в средата на морето. Жорката, когато видя скалата, реши, че как няма да се качи отгоре и да се метне. Беше идеална за скокове. Стигайки на върха, се оказа, че също главащите ни се радват особено, понеже да са гнездата и натъкуват по всякакви начини, включително и бомбардирайки на. И най-накрая реши и скочи отгоре, което беше доста висок скок. И имам любим момент, Васко пак падна. Аз като падах всеки път, Жоро Мая и Надето се опитваха да ми измъкнат. На заслона се приготвя чай с вода от езерото, която лично аз и Васко отидохме да изкопаем с един пикел под леда. 30 см според мен беше киша и успяваше да ни издържи всички там. Някакво чувство страх от това, че ще пропаднем в леда. Спането в заслон на такова място в планината. Обстановката става твърде интимна, особено когато хората си забоят обувките. Русенското варено беше страхотно. На такива места наистина всичко ти се струва невероятно и прекрасно. Весело, забавно, любопитно, емоционално. Влизаш изгреви, залези, много ти е студено, много ти е топло, понякога и ти е комфортно. Всичко е много крайно и от едната и другата страна. С Васил се разбирахме най-добре под вода. Очи. От един нов член на екипа очаквам да бъде весел, забавен и да може да се разчита на него. Имаше много голямо сърце и смелост да покажеш тази обич. Ние сме с много високи изисквания и много високи очаквания да внимава в картинката. И трябва да носиш на майтап. Експлор България. Вуу!